Здравейте, здравейте и добре дошли в новият влог. Ние с Кики и кученцата сме навън. Дойдохме до едно много приятно паркче, което наскоро намерихме. Здрасти. Днес не е много оживено, защото е делничен ден, но няма значение. Ние идваме да се поразходим, да разходим и тези малки душички. И ще ви снимаме. Оставяме, защото Лили напира, иска да я пусна. Разхождаме се и седнахме да се починем на една пейка и срещу нас виждаме 3-4 цъфнали дравчета и сега ще се вържем там мартиничките, защото вече е време. Днес кой март сме, не знам. Да, но... сам аз. Що те говориш в някак си едно... Ти си го измислила цялото и не си, но ти си дала идеята. Не, Кики даде идеята, видях, че има цъфнали дравчета, но той предложи. Толкова при сърце го взимам, защото 2-3 години заради Ели почвам не сега, не тука и така нататък не можем да се вържим мартиниците. Стоят по шкафовете. Кики, мранкалото познавате ли го? Ако не го познавате, ето го. Това сега отиваме да се вържим мартиниците. Аз моята даже я развързах. С такова желание и нетърпение вече отивам да я вържа и там на унес. Какойто и люляк ли не? Какво с тия с розовите? Не познава дърветата, личи се, че не е расал на село. Дай, няма познаш, проблем. Кажа, поне не предполагам грешно, за разлика от тебе, господине. Дай, да, аз ли ще махам мартиницата? Ти ще ми махаш мартиницата. Аз тя вързах, аз да я махам. Да. Чакаш и стърва лилито. Няма да изтърваш никой ма. И в крайна сметка успяхме да развържем двете мартинички. Ето я моята дългата, късата е на елито. Вързах ги двете на едно. Сега отивам на уния здравчета да ги такова. Да, да ги добре. Върха. Аз няма да идвам или да идвам? Хайде ще дойда, ама... Не, не де идва. Напро... няма нужда. Ужасен си! Стой така. Иначе после вкъщи ще се прибираш ли с мене? Да знам като ги вържа да тръгвам. Много си зле. А сама ли ще се прибереш после? Да, но стоп. Добре. Айде отидем да ги вържам. Айде. И ето я нашата, нашите мартинички, ето ги. И двете вързани, айде на здраве и на берекет де. Дай Боже. Новата година. Дай Боже. Ние вече тръгваме към колата, защото навън стана доста хладно и мрачно. И тази малка бубличка е студено. Сега ще се я сложа в якето и отиваме към колата. Да. И вижте, Оскар, какво ми направи в белия панталон. Не, вече той. Не е бял. Той не го ли видя с лапичките му какво направи? Ние вече сме в къщи и започвам да приготвям домашна пица за вечеря, защото часът напредна, сега ще ви кажа колко е, 6 часа вечерта и просто искаме нещо, което да стане по-бързичко и да сядаме, да хапваме и да гледаме някое филмче, затова пак ще сме на мега нездравословната вечеря, знам, да, така е, но няма как. Ето го и Кики. Здрасти. Добре. Ти ще ми помагаш ли за пицата? Или пак ще скатаваш, както винаги? Ами, да ти помогна, ама... не знам. На остата ми да ти кажа не. Кой искаш, за кой искаш да направиш? Може да, да ти настържиш кашкавал. Да. Защото айде. Много ме е страх от това ренде. Последния път... не последния път. Хапи ли? Като живеехме в Харло. Хапи ли рендет? Като живеехме в Харло, направо си бях махнал половиня нокът и беше много страшна гледка. Направо стържи, като свърши кашкавала и почва ногти. Айде малко ногти, айде, хапайте. Сигурно гости сме имали, че малко ногти бигаш да свърши. Да, да, гости си свърши ногти. Свърши кашкавала само. Абе, то с пармезан тук много твърд. Да, да, той то с отефтения. Бой ногти, чакай, че свършиха, дай сега малко от краката, апетити. Да, почва да ми дава апетит, за честно. Апетит, няма как да ти минтуи нещо. Направо минавам през Макдоналдс. Ей, викам Макдоналдс. Викам, гладна ли си, Макдоналдс ли седи? Не, много хубави картофки имат. Викам, само отразявам ситуацията. Добре, хора, оставим ви и до после. Ето я и моята пица, как се получи. Слагаме сега да се печи и след около 20 минутки ще е готова. Всеки влог ви показвам домашна пица, но понеже става много бързо и вкусно, затова често си приготвяме. А
аз се включвам от колата, ние се облякохме, нагласихме се, сложихме кученцата в колата, те са отзад там, зад седалките. Лили е тук в мен и отиваме към парка в Бедфорд. До сега не сме ходили там, на мен ми се ходеше на някакво ново място, да видя нещо ново. Не искам да виждам едни и същи места. Както винаги. Да, това ми е вечният проблем в Англия, че винаги искам да отида и да видя нещо ново. Като отида на едно място 2-3 пъти и ме омръзва, искам нещо ново вече да видя. И така, после ще ви дам отзив дали парка на Бедфорд ни е харесал. И се надявам да е приятно местенцето. Лили обаче нещо се вълнува докато пътува. Вижте колко е сладичка. Добре, оставям ви за сега и ще се включим направо от парка. Вижте самчето и Оскар. Мъпет шоу. Вече няма търпение да слязат от колата. Сами. Ние намерихме парка, сега слизаме. И вече сме в парка, Лили отново върви. Тя просто нямаше търпение да слезе от колата. Ние тръгнахме от парка и дойдох до Petset Home само за да взема едни пеленки за Лили, защото нейните свършиха. Ето това са нейните пеленки. Сега отиваме да ги платим към касата. Ние вече сме вкъщи. Прибрахме се, много хубаво се поразходихме. Много съм доволна от разходката. Успяхме да направим колко 3 или 4 км пак. Трябва да се погледна. Не, 3. По-скоро, 3 нещо. Не, по-малко, да, но нищо. След това минахме през Lidl, напазарувахме някои неща за вкъщи. Аз си купих багета с квас, защото искам тази вечер да си направя брускети с... 4,5. Да. 4 км и половина? Половина. Вау, това е много добре. Много добре. Браво на нас. Значи даже сме надминали, защото предните дни минавахме само по 4 км. Та да, минахме през Lidl, аз си взех багета с квас, защото тази вечер съм решила да вечерям салата капрези с брускети. Ще си ги направя на фурната и така ние ще сядаме да гледаме някоя филмче, обаче аз не знам дали вече не ми е време за вечеря, като че ли вече май ми се хапва. Така че май ще си приготвя тази салатка с брускетите. Кики, ти гладен ли си? Не. Часът е 4:15. Гладен, но ще се оставя и така на ненахранен да си хап, да си пия сокче, да хапвам чипс, да ям шоколад, да гледам филм. Нали, да не да съм преял сега от вечеря и после и такива и някакви глистички. Ма то 4:15 каква вечеря? По-скоро ще е нещо като следобен такова хапване. Тя не обръщайте внимание. Тя елито може и в 5 часа сутринта да вечеря. Тя постоянно винаги е готова за вечеря. Добре, Кики, сега ще прави портокалов сок и ще се включим малко по-късно, ако има нещо друго интересно. Много съм обиден на Ели. Вчера пуснах филма с Киану Ривз и с Морган Фриман Верижна реакция и TikTok и Facebook бяха по-важни. Ами не ми беше интересен. Въобще е пълен игнор, филма е много яко и ти просто не си дигна главата да погледнеш коста на телевизора. Има и такива моменти, в които не ми се гледа филм. Много зле, трябва да се настроя. Филма си класика. Ами пусни нещо без Киано Ривз, не го харесвам. Що бе? Киано е супер, бе. Като знам, че във филма участва Киано Ривз и направо... Не има актьорска игра за разлика от някои други актьори. Да, има актьорска игра, ама не знам защо аз не обичам да гледам филми с него. Що? Ми не знам такова чувство имам. Не знам как да го обясня. Така, всички в коментарите ми пишат. Всички фенове на Киано на помощ, моля ви са. Не, не е лош актьор, със сигурност това, че аз не мога да гледам филми с него, не означава, че... Ти не разбираш от кино, нали, никой не е виновен, нали? Аз обичам да си гледам индийските и турските сериали, Киану Ривз мен не го интересува. Шегувам си! Много отдавна не гледам турски сериали. Ако седна, със сигурност ще се зарибя по някой, защото много харесвам турски сериали. Пък индийски никога през живота си не бих гледала, защото там ти трябват много здрави нерви. Една сцена се случва 20 минути, може да се гледа, само че това да е сцената. За сериали, абонирана си в Netflix,
Disney Plus, гърми от сериали. И в този влог ще го кажа, аз почнах да гледам, но сериозно да го гледам, защото нещо с манифест за удари на камък, заради госпожица прекрасна. Боже. Но тук вече съм без пирачки и съм на 5-6 епизод от сериала без Ехо, пирачки. Който е... Що аз ли те спирах да гледаш манифест? Боже! Принцип, да, сега ще да... с нещо по-интересно ти е да огледам двамата. Ами не знам, губе интерес. Не знам. Както и да е, Ехо под крилото на Марвел, много готен. Там е Кингпин, замесен е там Дервдевил и он е лудия с стрелите и той забравих му ястребовото око, мисля, че се казва. И все пак, само да кажа, сериала Двама мъже и половина се остава топ. Така че сериала на сериалите. Да, също Жени с деца много харесвам и Отчаяни съпруги. Ох, Отчаяни съпруги. Имаше един, който после излезе, Подли камариерки. Не, Подли да, камариерки. Да, точно те са казали. Където не го довършиха. Да, защото забременя тая... как се каже тя? Ева Унгория, Ева Унгория забременя. Не за това, имаше някаква друга причина, бяха посочили нещо, което е забременял, но Подли камариерки беше уникален също хора, просто... Казаха, че ще го продължат. Обаче, няма все още. Да, ти в България казаха, че някои работи ще се случат. Сани Бич от българските сериали, Сани Бич е направо уникален. Сани Бич е як, под прикритие е як, просто... Любимия ми актьор от Сани Бич е Младен. Просто това момче е топ. Много ми харесва. Hey. И самата му роля и как така се прави акцента. Той не му е много трудно, защото май си от Варна и Вороков, нали? Да, принцип. Да. Не му е много трудно, обаче много готина роля, много му учива. И не, така. Младен Кърти смисъл. Младен е топ. Те даже май сега ще пускат нов сезон, да го размият, да носи остане все такъв хубав и смешен да. Филма. И така. Да. Добре, хора, оставяме ви, защото кученцата напират да близат, ще се включим ще после. Пусна. Те се наядаха, между другото ги храня на затворена врата. И защото Лили ходи си вре муцунката в техните купички и те я лаят и на мен ми е неприятно, че и се карат. И аз и тук си давам някакви гранулки, я да. Храня. Искам само да попитам, забелязвате ли, много обичаш да снимаш отдолу, да се личи усморната ми брадичка. И ти докато не ми щупиш рамената с камера, няма мерята. До сега аз съм държала камерата, сега малко че искам да попитам, забелязвате ли, когато аз държа камерата, Кики колко така се отпуска да говори на дълго и на широко, пък моите рамене, какво става с тях, пред генеко става, питам аз. А какво с рамената ти има общо? Ами заболяват ма. От кое? Ти като снимаш, като държиш и аз те държав в кадър, тъй ли? Не, аз снимам и ти говорим 20 минути тук. Нали, това е идеята на начинанието. Ти дръж малко и говори, държа, и аз ще говоря. Държа, ето. Да. Ти ще държиш ли? Еми аз се държа по дефолт, какво да правя? Е сега искам... в Lidl мислех да взема още такова. Мислех да взема още, пак ще им объркам името. Само минутка нарциси? Да включа нарциси, обаче не взех, защото не бях сигурен къде ги засея, викам ай да не прекалявам. Ай, другия път. Искам само да ви се похваля, че моето алоэ, когато го купих, беше с 5 или 6 листа, а вече са 2, пускано. 4, 6, 8 и едно тук в средата излиза 9. Режи страниците са мъжи. И аз се грижа за него. Аз се го поливам. Аз. Държа да кажа. То и алоето си едно се грижиш за кактус. Аз се грижа и за новото начало и за дамското щастие. Кортаци, за никой не се грижи. Да, не се грижа. Кога полиш два пъти в годината, ще е голяма работа. Я не да говори глупци на хората, че сигурно и ти вярват. Днеска хубаво, че не си намерях камерата да снимам как пуснах и съдмялната и пералнята и отивах за цветята долу-горе го имам документа. Сега кой пусна? От преди половин час. То всичко си пера. Беше вътре. Переш, че изкара ли код беше вътре? Да, и даже съм го сгънала. А, добре, хубаво. Мале, как му подценява да този човек. Да направо вече. Никъде не се е случвало. Да, случвало ми се и да ги пускам на сушуня два пъти. Какво да правиш? Забравям. Добре, оставяме ви за сега и ще се включим малко по-късно. Ху, ай, че трябва да правя сок. И как се натиска за целувка?
Ай, имаше едно видео, в което аз посягам така да ме целниш, че ме отряза и се извъртя те... в козата. Викам, какво му става? После е на кадъра да го видя, наистина беше. Много грубо от твоя страна. Рис за суши. Да, бе, направо ма застреляха в Lidl, половинка суши, 1,30. Викам, о, играем, взех два пакета. То май ще стане и за мляко с рис като чили. Глупости, не, не. Как не? Изглежда ми не обръщайте внимание. Изглежда като пудинг райс. Не, не, имаме достатъчно рис за подобни такива занимания. Ти пък мляко с рис трябва много вече да съм изпаднал, че да стигна до там да го ям. Аз съм много изпаднала, им среди. Привет от малко по-късно. Ние с Кики гледахме едно филмче до някъде, защото към 5:30 след обяд на мен направо ми се доспа и се качи горе да си легна и така до 7 часа вечерта. Имаше лек рестарт. Лек рестарт. Сега е 7:30 и започнах да си правя вечеря с брускети. Ви казах, че ще бъде. Сега ще ви покажа. А Кики не бил гладен, заради това нямало да вечеря, така че само аз ще си вечерям. Ето, тук съм си нарязала тези филийки от хлебчето от Lidl, което взехме. Чабата или аз не знам как се води. И сега ще го сложа върху тази поставчица и ще го изпека с малко зехтин и ще си направя салата капрези. Това ще бъде моята вечеря. На штанда на... Без да издребнявам, само да кажа името на хляба, защото аз го купувах и му знам името. Вореха го багета артисан, нещо такова беше. Да. И май беше левче или 70 стотинки, не знам, нещо такова. Не е ли с квас, защото мирише като на квас такова? Да, с квас е. Видимо е с квас, обаче говорят артисан. И така, аз колко съм щастлив. Мале, тук имахме една случка преди 2-3 дена. Сега ще започвам на ново място. И на новото място ми трябваше един инструмент. И сега, защото... Работа ще почваш, нали, уточни ли? Да, ще почвам на ново място работа, да, нали, съответно, ако не е станало ясно, извинявам се, ще започвам на ново място работа и за новата работа ще ми трябва нещо като кип с картона джиско трионче. Сега аз имам, обаче знам, че с едни други градинарски триончета е много по-удобно и те са много по-такива здравички. Гипс картона, джиски и той върши работа, обаче имам такива и неудости, като ми влезе нещо в главата, край, няма отърване, да, и това е. Така. А пък сега долу-горе почват да зареждат в магазините стоки за пролета и всички градинарски пособия. И в Lidl бяха пуснали и ние такива сгаваеми триончета за градина. Чиста работа, 3 лева, че, не, 3,99, извинявам се, в Lidl. И преди съм работил с такова трионче за този вид работа, върши идеална работа. Ефтино и много практично. И си го сгъваш и не ти дере там чанти, инструменти и т.н. Съответно ми влезе в мухата, в главата, че трябва да изляза и да си купя. Защото влязах в Амазон да вия за коста. Просто 12 кинта. Нали, да не да дам сега 12 кинта, тръгнах да ги търся в Lidl, в Audi и насякъде другаде. Съответно, тук като го търсиш го няма. Пък преди 2 дена хорехме да купуваме работи от магазина, гледам ги наредени там с градинарски нож, с всичко изложено, готово. Само и си казвам, ей сега колко е хубаво, нали, той сега каква хубава работа върши, не си го взех тогава, защото не знаех, че изобщо, нали, ще сменям и ще започвам нещо ново. То по закона на Мърфи. По закона на Мърфи. И няма. Ударила сачмата, излязахме едната вечер, отидахме в Audi, отидахме в Lidl, няма. Вика, майка, няма какво да правим. Влязах, поръчах сега с едно гипс картона чиско трионче. И... поръчам го си пак. Все пак си го поръчах, ще си го оставя за нов, за гипс картон. Да, да имаш. Обаче днеска на прибиране или вика, трябва да вземем някакви работи там за вкъщи, и такива хляб, мляпа и такива работи. Викам, стой само с кученцата в колата. Отивам, взимам и идвам. И точно до маслото обръщам се в ляво. Опа, триончета, последните три. Взех си двечки, оставях още едно за някой, ако иска.
Направо го оставих в колата, в багажника, там са, за като почна на новия обект. И така, много съм щастлив и просто споделям колко съм дребнав и нали, колко много се радвам като печеля. Ето как се получи и моята вечеря. Вижте колко е хубава и цветна. Мога това нещо всеки ден да вечерям с него. Просто обожавам моцарела, домати и хляб, хора. Мога само това да ям с месеци, честно ви казвам. А сега ви оставям за да хапна. Кики е с кученцата в градината. И ще се включим. Ага. Българевскито и знаеш как му се казва? Как? Хляб, сирени и домати. А, да, и със сирени е много хубаво. Еми, моцарелата, нали сирени? Еми, да, вид сиренце, да. Добре, хора, оставям ви вече, наистина, защото съм много, много гладна. Здравейте от следващия ден, аз се включвам, за да ви покажа. Ето го и Кики и Лили. Ето на и нас двамата ви. Включвам се да ви покажа каква хубава закуска ми направи Кики, как ми угоди на душичката, защото го помолих. Чакайте. И какво още? Чакай. И какво? Еми, кой ти оправи съдомялната? Тя да не е моята съдомялна, тя е на домакинството. Емпералнята? Еми, то също. Боже, боже. Ох, добре. Да, не отричам факта, че Кики наистина напълни съдомялната и пусна пералня и ми направи закуска, докато аз монтирах влог. Но, нали, все пак това са така домакински задължения на цялото домакинство. После да не кажеш, че ми помага, защото хората пак ще те поправят. Монти рамата и ми го завърши. Но, чакай. Не, сериозно. Аз и цветята в градината за сега. Ето е закуската, която ми приготви Кики. Ако вие сте виждали по-хубави палачинки от тези, може, обаче аз не съм, честно ви казвам, хора. Значи, моите палачинки никога не стават с такава хубава окраска, а са толкова меки и вкусни. Просто такива палачинки не съм яла сигурно от времето, когато баба ми е приготвила, наистина. Кихи, как ги направи? Много са хубави, наистина. Две яйца. Да. 200 мл мляко. Имаше на дъното брашно. Ма такова от Audi, от Lidl, от най-обикновеното брашно. Зеления пакет. Сложих на око, докато стане по-гъсто от боза. И наистина стана по-гъсто от боза и после добавя газирана вода да разредя, да стане като гъста ерян. Кики храни ли, ако се чудите? Щипка сол и той то. Не знам, обаче са уникални. Запишете си тази рецепта, хора, заслужава си. И сложих зехтин в сместа. А пък аз слагам олио. Явно с зехтин е по-добре, защото твоето са направо меки като облачета. Ами не знам, сигурно. Сигурно да е по-хубаво, стана много добре. Душичката това. Да. Кики, има ли нещо, което да не можеш да правиш, че? Готвиш хубаво, че пари. Си хубаво. И всичко се науча да правя, само пари не се науча да правя. Айде. Друго не мога да правя, не да знам, много работи. Трудно ми, много ми трудно да лъжа. Въй, ако излъжа, после го мисля. Ма, това е хубаво. Чувствам се гадно и да открадна много не мога. Пак е тъй ми гадно, мисля го, не ми идва отвътре, не е моето. Ма това е хубаво, това не е лошо качество. По-ми е лесно и грешен да съм да си кажа истината, отколкото да мисля план, да излъжа, че после седа говоря по този план, не мога да се върши. Между другото, аз съм по същия начин, предпочитам да си кажа истината, отколкото да се налага да помня някакви лъжи, които после да взема да се объркам в тях, както ми се е случвало да хващам дадени хора как са ме излъгали, в следващия момент ми казват нещо друго. И общо взето, и аз съм на този принцип, предпочитам да си казвам това, което си ми е наистина, не мога по друг начин просто. Така се живее по-лесно, така се заспива по-лесно вечер с чиста съвест. И така. Така мисля, аз така го чувствам. Нашата хубавелка Кики я храни така на ръка, защото яде много малко гранули иначе. А пак трябва, защото на самчето почна да и намаля млякото. Да. То Лили стана вече 5-6 седмица, почти вече сигурно и седма. Не, вече на 24 става на 2 месеца. Е, как? Смятай, каква 6 седмица? Заботите почнаха да и се показват.
си, вместо да сучи мляко, почва да си играй с насамчето, боцките, да си чеши зъби. Сега няма нужда от такива подробности, да. Ох, не мога. Да знаят какво ги чака. Почва да се мисля, че това е играчка малко, да. И с много хора съм говорил, ставало е на въпрос, някой казва, че смилат гранулата, другия киснели във вода, други и двете смляна и накисната във вода. Ами гледам, че и те си ги хапва животното и гледам да не я разглезвам, защото тая порода, докато усети по-вкусна или под някаква различен вид храна, изпира да ядат всичко, което трябва. Аз съм на мнение, че е по-добре да свикне на твърда гранула, отколкото да слагаме вода и после да иска само пастети и такива храни. Значи така голяма е терца, тук чистя градината колкото мога. Пускам я в двора, бяга, радост. Почна да проявява интерес повече в градината да пишка и да върши другата работа, което много нарадва. Въпреки всичко, ние ще си купим нови такива тренировъчни подложки. Сега да ни показваме нашата, че е доста използвана. Днеска трябва да отидем да взимем. Да. Обаче голям сладкиш не мога да спра да и се радвам да я гледам. Това животно направо, не знам, няма друго такова. Но е готено. И на самчето и на Оскар сме се радвали, може би по същия начин, но просто сме забравили, защото са минали... Истината е, че ние никога сме нямали толкова от мъничко животно да. Покрай нас. И това е съвсем различно друго изживяване. Едно е да си го вземеш от магазина, друго е това животно да го знаеш още от как се е родило. И ти ако си анализираш, мислиш голям човек, който го е грижа как да се случват нещата, ти почваш да работиш с него ден едно и то почва да те слуша, да изпълнява. Ти го усещаш то какво иска само докато те погледне. Да. И въобще нищо не ми коства просто да я взема и да я пусна на двора. Да, абсолютно да. Нищо. В същото време дивака Оскар се показа в една супер блестяща светлина, където е супер внимателния. Играй се с нея по най-внимателния начин, който може. Остава се да го хапи, да го дърпа. Бяга в кръгове, в двора около нея и някак си няма чак толкова много нужда от нашето внимание, както преди. Преди Верно. Просто беше като един... Залепен за нас. Да. Да. А сега някак се става един по-самодостатъчен, все едно по-изграждащ нещо в себе си, не знам. По-индивидуален някак си енергията, която има Лили се погрижва да му я, как да кажа, да го поизмори малко. Той се прави на шут около нея, взимаме един от старите чорапи, които аз съм отдал, излиза на двора, почва да бяга в кръг, мъчи се да я учи на маймунджулаци и така. Да. Просто са страхотни, всеки един от тях сам по себе си. Много са различни. Имат много хубава връзка, някак си така отстрани, просто да стоиш да ги наблюдаваш е много приятно. И всяко едно е много голяма индивидуалност, всяко едно е различно по себе. Да, с различен характер, но аз определено виждам черти на Самър и на Оскар в нея, и манери, и визуално, и в характера, виждам аз. А Лили изглежда доста интелигентна, между много, наистина. Доста знаеща какво трябва сама ами, да прави. Тя почти на 2 месеца обаче се държи като, да кажем, Самър, както се държиш на половин година. Много е зряла, много наистина за възрастта си. А сега ви оставям, защото имаме... 5 минути, докато не е завалял дъжда. 4 минути имаме само на картата и трябва да го оставя да се зарежда. Ай, чао! Здравейте от следващия ден, днес е неделя и ние с Кики мислим да излезем на една разходка, да си направим отново крачките. Днес, между другото, нямах надежда за излизане, защото времето е супер мрачно от сутринта, валеше, но за наше щастие сега след обяд изпече някакво слънчице. И долу-горе е добре като температури, не е чак толкова студено, така че бързам да се обличам, за да излезем и нямам търпение да се приберем, защото имам много важна задача да се боядисам. Оставих си косата малко да се омазни, защото знам, че е хубаво да бъде на по-мръсна коса, за да не изгаря. И така, нямам търпение, ще си направя маска за лице, ще се боядисам и се надявам да заприличам на човек.
Така, оставям ви за сега, мили хора, да се облека, да си намеря нещо удобно за навън. И ще ви снимаме. Извинявам се, че така постоянно ви снимаме разходки, от как сме започнали този влог, само това снимаме, но последните дни, в които Кики се е вкъщи, с това се занимаваме. Надявам се утре вече да се хванем и да боядисаме в хола, така че се надявам този влог да продължи с малко по-така ремонтна дейност и да ви бъде малко по-интересно. А пък аз вече нямам търпение да закачаме новите завеси и този хол малко да светне. Това го повтарям от последната половин година. Но, да, оставам ви за сега и до после. Така, аз съм готова в по-така спретнат, приличен вид. Ще си сложа отново тази лента, защото само тя единствено ми пази ушите да не ме духа вятър. И така, чакаме Кики да се оправи. Аз съм готов. Той до сега се занимаваше с какаелка, нещо за цикли и... Аз докато я похваля, да, че върши хубава работа, тя почна да прави проблеми. Нищо ще я оправиш, аз съм сигурна. Ако нещо потърсим на гаранцията да я върнем и те да ни правят нова, ако още въобще е в гаранция, не се знае както и да е. Ще я оправим. Добре, хайде до след малко, че има слънчеце, да не го изтървим. Ето да ви покажа как изглежда през прозореца. Колко е приятно навън времето. Ох, ние вече сме навън. Взехме Лили с нас, за да може да я учим да върви до нас без повод, без каишка и без майка и баща й, за да може да свиква. Защото много не се иска да успеем да я научим да върви без повод и така до нас и да се връща, когато и викаме. Та затова сега сме я взели, за да може малко да потренираме, защото иначе ще свикне да върви зад майка си и баща си и съответно, нали, това не е добре. Идеята нас няма е... да напризнава. Да, идеята е да свикне да идва при нас без каишка, дори и само Ари Оскар да не са с нас. Нещо, което с тях не успяхме да направим, но пък винаги много ми се е искало така да са и нашите кученца, защото съм го виждала това от други стопани. И съм си взела шишето от Страдивариус да е пълно с вода, защото гледам да пия поне по 2-3 литра на ден. А така като изляза навън, губя време и нямам вода в себе си и не пия достатъчно. И е неприятно. Да, неприятно, защото после трябва да я пия наведнъж и си направя ставам като балон. Абсолютно. Сега ще направим едно кръгче тук, където лятото с Кики бягахме. Разбира се, Лили няма да върви през цялото време. Ще я взимаме и на ръчички през по-голямата част от пътя, но като няма хора и коли, ще я пробваме да върви до нас. Между другото, когато са и така мънички и дребни, това е най-безпроблемното. Взимайте ги насякъде с вас, защото това изгражда много силна връзка и много добра социалност в кученцето, да вижда, че има и други хора освен вас, да вижда, че има и други кучета, да, освен тях. Много е добре. Много е хубаво, да. И работи във ваша полза определено. И в тяхна, и те се чувстват по-добре, да. Абсолютно, да. Ох, добре хора, днес е неделя, магазините затвориха и за вечеря ще се яде след това каквото има в хладилника. А ние сме изкарали едно пилешко. Може би него ще си го сготвим с нещо. Аз добре. Аз съм лесен. Хубаво всичко. Ставяме ви за сега и ще се включим после малко с кадри от Лили. Хора, ние вече направихме нашето кръгче и сега вече потегляме към вкъщи. До там имаме поне 15-20 минутки, но аз се включвам да ви кажа, че където и да ни видят с Лили, буквално хората се разтапят. Так му спряхме пред една женичка, так му спаркира колата, искаше да види Лили. И супер много и се зарадва, попита дали може да я погали, разбира се, ние позволихме. Извинявам се, прекъснах, защото това семейство, с което се разминавахме, също искаше да я пипне и да я види. Тя даже тръгна след човека, след бащата. Да, включвам се да ви кажа, че Лили общо взето, който я види направо, разтапя сърца, много я харесват. Направо е хардбрейкър. Да, жената, която си паркираше колата, попита дали може да я пипне. Разбира се, ние позволихме, тя започна да я гали.
каза, че ако това е нейното куче, никога не би оставила сама и би я пуснала дори в леглото си. Правеше така със знаци, че иска да я прегърне и да не я пусне просто. Много е готино чувството, защото и ние по същия начин я виждаме Лили, че е толкова сладичка и... Да, не защото си е нашата, но наистина, който я видим, много я харесва. Просто, не знам, има нещо в това кученце. Просто е прекалено сладка. Много е специална. Много е специална, да. Та, затова се спрях тук да ви разкажа за тази случка. Просто много-много е приятно чувството. И така, сега продължаваме вече към вкъщи. И ще ви снимаме след това. Хора, ние вече сме вкъщи, прибрахме се и аз съм се наметнала с тази кърпа, защото вече започвам да се боядисвам. Забъркала съм си тук в тази купичка боята и много силно се надявам, че няма да стана червена, но след около един час ще разберем. Включвам се само за успокоение, дори да стане червена, аз си падам по червени, така че не е проблем. Няма да кажа. Искам да се снима твоята реакция. Нищо няма да кажа. Направо... Можеш да се направиш червена, ако обичаш. Ще се направя розова. Дано да станеш червена. Яма улица, знаеш колко трудно се маха после. Ти зато и те страх толкова здаля червени от едец. Ами да, много трудно се маха. Трудно са такова, са обезчервенява. Да. Да. Черното също май дай. Да. Ние като тръгнахме за сели, тя беше черна каносана. Но косата ми беше по-хубава. Черно каносана беше, като да, гарче. Бях черно каносана, сега косата ми с бял корен заради него. Паче, 14 години по-късно. Нет, съм глух. Имаме и камера, имаме и микрофон на камерата. Айде, излизам. Няма нужда да ми викаш в лявото ухо. Айде, излизам. Тук е забранено за мъже сега. Да. Да. Айде. Аз съм мъжът и не съм мъже. Ей се смя. Ей се смя. Айде. Айде. Така, рейте да ви покажа и вечерята, а косата ще ви я покажа как се получи утре сутринта като стана. Тук за вечеря съм направила салатка с домат, краставичка, сирене, маслини, овкусена с зехтин и сол, и лук има всъщност, да. И лук, това ще бъде салатата. Ви покажем, ето това са пилешките филенца, а къде е лориза да го покажа и него? Остая на средно, ще ги изкарам. Няма да го задържам до well done. Добре. Добре, изготвям оризчето, ето го е тук. И тук приготвихме ориз на фурна, като предварително запържих лук, морков и малко запържих ориза. Сложихме го в тавичка с 3 чашки вода и това се получи. Това ще бъде нашата вечеря днес. Аз не ви се показвам, защото вече съм по пижами. И не изглежда много добре с този цвят на косата, така че просто да, ще ви покажа кики, защото той изглежда в момента супер. Добре си, докато аз някакъв просто... кестен такъв в главата. Кестен съм в главата. Малко като кестен на това на осветление. Надолу отива към тъмно, обаче в корените, където освети е това. Светлината си... Червена, кажи червена направо. Не, червена, не си бе ти червено. Виждала ли си червено? Ето ти червено. Има червено, ти еднахме. Ето и като кафето си. Като кафето съм? Да, светло. Добре. Кафе. Светло кафе ме устройва. Добре. Арабика си. Една светла арабика. Направя съм арабика от всякъде. Добри хора, сега аз ви оставям. Значи Елито снима към мене с камерата, обаче очите е тъй фуриста. Абе, вече нямам търпение да ям, айде по-бързо да става това пилешко. Добре, салатката показа ли? Салатката, да, показах Елито. Чакай, че трябва да бършам плод. Ракийката показа ли? Заповядай, може да снимаш. Къде ми ракийката? В Лидъл, още не си си я купил. Да. Плаче ми се, направила каква хубава салата. Тъй ще и тя. Той е много уиски, ще иш да оправи работата, ама като няма. Какво да правим? Вчера бяхме в магазина. Ей, мяде, що? Сигурно нещо ме е спряло. И аз не знам що. Я не мога обвинявай. Аз нищо не съм казал, ама както и да е. Добре. Ай, до след малко.
Гориза е станал 6 точки. Пък аз се присетих за един човече, с дето го питали, що е тъй тъжен, той казал, и най-тъжно, най-мъчно ми става, вика, като ме почерпят с безалкохолно. Който знае, знае. Ай. Добро утро! Днес е понеделник и аз се включвам с приготвянето на една, надявам се, вкусна баница. Тук съм си направила сместа от 6 яйца, половин кофичка, всъщност не цяла кофичка от малките 300 грама крем фрайче. Това е нещо като заквасена сметана, защото нямам кисело мляко, затова сложих това. Сложих 3 ступени лъжички майонеза, малко зехтин сол, има и сиренце тук на дъното на трошино и малко газирана вода, съвсем мъничко, колкото да разредя сместа. И сега започвам да оформям баницата, по пижама съм, затова не ви се включвам да ви се покажа. Но след малко ще ви покажа една много, много хубава и сочна баница. И така, аз съм вече готова с моята баница. Сложих я в тавичката, като съм слагала по 2 листа на ред и на всеки трети ред слагах масло и такива малки бучици слагах тук-там. И за да може така да стане по-сочна, защото колкото по-малко мазнинка има, толкова по-ще е суха. А последния път направих супер суха баница, която трябва да сте видели в предния влог и не ми се искаше този път да е същата. Така че да, реших да сложа масълци. Другото, което е, отгоре съм е заляла само с едно яйце. Всичко друго от плънката е на долните листа и за съжаление тавичката ми е много малка. Трябва да си купя такава една идея по-големичка, защото сега сигурно тази баница ще излезе от тавата. Нямам представа. Един път ниска, един път висока. Ами не, принта, в която бях направила баницата беше много широка. Беше и така някъде до тук. Смисъл, беше много хубава. Огромна беше тавата. Тази е много малка. Трябва някакъв среден размер. Да, както и да е, тия дни, като ходим до магазина, ще взема една такава стъклена. Сега слагам да се пече на 160-200 градуса. 160-200. Нека са 280. Нека са 180, да, да не говорим глупости. И след малко вече ще си имаме прекрасна закуска. Хайде, Кики я слага да се пече. Значи едно е сигурно. Щом Кики я слага да се пече, значи баницата ще бъде много вкусна. Дай пет. Не знам, аз тези са стъклените тавички много ги харесвам, защото винаги им показват отдолу как е, що е. Да, вярно е. И мога да си позволя да изкарам точно тогава, когато вече има златиста коричка и отдолу. Да. И много лесно и самият, между другото. Не се притеснявам дали ще надраскам, за дали не. За разлика от тефлона. Направо я минавам с телената тривка, не телена, какво е то? С телчето. Направо минавам с телта, свалям каквото има да се свали, слагаме в съдомялната. И става като нова. А бомба. Добре, сега ще напълним една съдомялна и ние няма да чакаме напълним закуската. По-късно, нямам ще цяла напълним съдомялна. А, аз ще напълним. Не. Хайде, няма. Виждате ли го? Молеца, нека се съберат малко. Да се сега е пълно. Така е гадно да стоят, аз ще ги изкарам сега. Ела в хола да не я виждаш. Хайде. И ето е нашата готова баничка. Така изглежда. Малко така се и понадигна. Изглежда доста сочна, между другото. За разлика от предната, която направих, беше пълна излагация. Но винаги, когато има масло, според мен баницата става много сочна. Така, оставям ви сега да си сложим по едно парченце и да закусим, защото след това ни чака разходка. Или ремонт. Какво ни чака, може ли да кажеш? Вой, от сутринта съм станал и се оглеждам по стените и само, нали, очаквам да сърпят ма ръцете. Почваме с този хол, да му се играе една бяла боя. Стигнахме с Ели в помежду си, като си говорихме, да не отива сега прекалено драматично и навътре нещата да измазвам тавани. Каза, моля ти са недей, като съборим стената, като се маже, всичко наведнъж се маже. Да.
Викам, нали, казах си хубаво, добре. И в интерес на истината, рано сутринта е вече не толкова рано, обаче да вземем две хапки. Боята ми е тука, всичко ми е тука, просто да изтеглям всичко в средата на стаята, да ударя две ръце и до след обяд вече до довечера всичко да е съхнало и да седнем в бялата стая и да. Междувременно ще ви снимаме всичко. Така че още не се притесняваме. Подвата настилка още не се притесняваме за нея. Ламината е стар. Най-вероятно ние никога няма да останем с него, когато нещо тръгнем да правим. О, пак да, със сигурно ще го махнем. Пак ще застеля. Имам там и ни плътнища, такива бояджийски. Ще подложа нещо адекватно. Лили ще е много интересна. Кой знае, ще цопне във ванничката с боя. Сега ще имаме интересни моменти с тях. Те да. Двамата долу-горе знаят за какво става въпрос. Въпреки, че нищо не знаят. Оскар предния път нагази в боята. Да. Самчето и тя май горе са омаза. Очертава се интересен ден. Времето за разходки не знам. Ще видим. Може по-късно да оставим времето за разходка. Повече ми се боядисва, отколкото ми се разхожда в интерес на истината. Да започнем понеделника с ремонт. Защото разходките те... Ау, чакайте, че има паяк. Чакайте. Включвам се само да завърша кадъра. Или то каза, ти много се отпускаш да говориш, пък аз съм много гладна. Така е. Казва, взимай се, снимай и нали си говори колкото искаш. Еми така е. Но усещането ми за деня, определено понеделник е време за малко работа и то е от работата, която си чака. Обещал съм, плюс това смятам, че крайно време да вече да сложа и корнизите. Всъщност корнизите са сложени, ама новите пердета, сега дали сме парички за тези пердета, срамота е да стоят и така несложени. Мисля, че визията на самата стая ще се поотвори малко повече, може би това тъмното синьо малко ще рестартира и нас емоционално, ще ни даде едно усещане и за... Вас? И вас съответно. Да не хора, на които изобщо не им харесва. Да, така че няма и вас да ви наказвам, няма и нас, тъй като тъмните тонове малко обременяват подсъзнателно психиката. Смятам да рестартирам с едно хубаво бяло за момента. Те или иначе трябва да мине през бялото. Чудя са дали да ни импровизираме с нещо по-така, някакъв тон. Не, аз искам заради само, ако можеш да покажеш колко чакай. Ми е дебела баницата. Искам само да ви покажа колко ми е дебела баницата. Хубаво ли фокусираш? Хубаво фокусирам. Вижте, за какво парче става въпрос. Това парче направо... Това е за теб. Благодаря. Парчето баничка ма чака. Остава за сега, ще хапнем. После ще видим. Най-вероятно ще се поуправим малко и ще се включим двамата от кадър да ви кажем какво сме решили. Баничката беше страшна. Той се видя от кадрите. Силно препоръчвам, когато си правите баничка, импровизирайте колкото можете повече. А сега се включвам да кажа, че решението е взето и тази стена ще я почвам. Всичко е издърпано. По-голямата част е издърпана в средата на стаята. А тук имаме едно бомбонче, което се научи да се кача само догоре, обаче не може да слезе само додолу. И сега стои горе самичка. Не самичка, защото Ели е горе, обаче тя иска долу. Точно при 5 минути я свалихме, тя се качи горе и пак почна. Това ма навява на мисълта, че това може да е просто нейния инстинкт, който иска да я научи да слиза сама надолу. Може да съм в голяма грешка. Иска да се научи ли? Страх ли те, миличката ми? Страх ли те? Искаш ли да ти помогна да те науча как? Едно по едно. Сладоранката тя. Ти най-сладкото кученце на света ли си? Айде. Ела сега. Хоп, видя ли как стана? Айде. Готова ли си за другото стъпалце?
Ви какво бе, диваци? Ти къде е с този чорап бе, господине? Къде е зад граница? Нелегално. Да. Колко е доволен. Оскар, кой имаш остата си? Не е ли то чорапа? Ай пак, дай лапичка. Дай лапичка, виж. Дай, сега лекичко ще дръпна. Хайде, хоп. Видя ли? Ай пак. Сега осмисля информацията. Ще можеш ли самичка сега? Лили? Представи си, че тук има гранулка. Гранулка ли има там, миличка? Много си малка още. Нагоре е добре, ами той голямото дупи, ако вземем са търкаля надолу, какво ще правим? Добре, айде, идвам. Дай една лапа, айде. Хоп, виж, хоп, готово. Другото ще можеш ли самичка? Или почва още повече? Оскар, може не са от тук, бе? Ела тук, ела. Айде. Ай сама. Хоп. Добре. Почва ли да стопляш? Ай, давай сама. Оскар, почваш да генерираш напрежение, изнервяш Лили. Генерираш напрежение. Ами бяга тук като луд. То се опитва да се научи нещо. Скочи на главата на баща си. О, миличка, да би направо. Мислях със сърцето така, като я слушам карските ми ти. Еми, природата е такава. Мама сами гледа отгоре. Учим я самче, да? Учим я. Точно те. Айде, хоп. Ай пак. Да, айде. Хоп. Виждаш ли? Айде. Айде да пробваме от първото. От тук как ще слезеш? А? Ей, тъй. Както казах по-рано, няма да издърпвам тавани, но няма как пък да не запълня и някакви такива пукнатини, където види, че са се показали от тавана. Ще ви покажа за какво имам предвид, но това определено се случва бързо съхнеща паста. Набързичко ще ги изчопля, ще ги запълня, ще призатегна малко видейките, имаме няколко и такива места. Иначе цялото място щях да издърпам тавана от тук, може би на 1 метър по-навътре от стената. Това казахме, че няма да го правим, да си спестим драма от шкурени за момента. Въпреки че аз имам прахосмукачка, имам една безпрахова шкурка, имам и така на батерика, където може да и се закачи маркуч. Или в момента чула, не дочула, казва, не искам да шкурим, аз точно това казвам, че няма да шкурим, няма да издърпваме. За целта си ще ползвам една такава готова паста, тя е универсална, във всеки един магазин тук ги продават. Доста хора ги отхвърлят, но за бързи поправки е така на някой дюбел да се запълни или някоя неперфектност по дървото може да се използва, върши идеална работа, почти всички бояджи ги ползват, на които им се дават пари за това или на които шефовете им предоставят материали. Часът е 10. Надявам се до 11 да съм започнал. По-късно ще ви кажа колко е часа и в колко сме свършили. Чао за сега!
Кики вече ви е казал, че започваме да боядисваме стената долу в хола, а пък аз се включвам, за да ви покажа как се получи цвета на косата, защото сега по-добре ще мога да ви покажа на дневна светлина. Ето, така се получи. Мога да кажа, че е сравнително равномерно, само тук в корена, където ми беше малко по-светла косата, заради това, че имам бели коси. Изглежда една идея по-светло, само че на слънчева светлина. Но не е лошо, харесва ме. Следващия път просто ще си взема тъмно кафяво, за да мога така повече да я уеднаквя. Сега изглежда малко по-към черна, по-тъмна, но това с 2-3 измивания ще се оправи, ще изсветлява, така че това не ме притеснява. Так му си я изправих, за да може хубаво така да видите цвета. То и аз да го видите, защото снощи в банята не се виждаше добре. И като цяло и тук пред огледалото, защото друго си е на дневна светлина, може да се види реалният цвят. Аз съм, мога да кажа, доволна, като за боя за 2 за 13 паунда или нещо такова взех, е добре, даже е супер. Пък вече живот и здраве, напред във времето, ако реша нещо за някакъв друг цвят или промяна, разбира се, ще бъде при фризьор. Винаги големите промени с косата си ги правя при фризьори, защото не ми се иска да експериментирам вкъщи, защото съм виждала какво се получава, когато вкъщи се започнат едни експерименти с най-различни цветове и накрая резултата не е много добър. И разбира се, сега, ако човек разбира от това, ще му се получи, но в случая аз не разбирам, затова предпочитам да се доверя на фризьор. Аз, между другото, през годините съм се изрусявала веднъж напълно от черна каносана коса. Идеята беше до моя абитуриентски бал да стана руса и това се получи, но ми костваше от коса до кръста да имам коса до раменете. Всичко друго беше екстейшън, което имах на бала. Имах такава една много хубава опашка даже. Може да ви оставя тук снимки от абитуриентския бал да ме видите и с руса коса. Не знам, мисля, че съм показвала преди, назад във времето в някои от влоговете, но няма значение. За всички нови в канала ще сложа нови снимки да ме видите с руса коса от абитуриентския бал. След това си я бях потъмнила, същия цвят като това, което съм сега. И след това вече веднъж в Лондон отидох при един български фризьор, който ми направи кичури. Кичури изобщо не ми отиват, просто това не е моята прическа. И след това отново се потъмних пак при него, защото не се харесах и така изкарах няколко месеца и се остави вече моя си цвят до момента, в който косата ми не започна да побелява. И вече щънеща трябва да се боядисвам, така че да, може би. Аз се боядисвам, между другото, веднъж на 2 месеца. Тя си ми расти бързо, обаче самия ми корен не е чак толкова наситено бял и долу-горе се издържа положението. Но да, така е. Вярвам, че това с бялата коса до някъде и ген, защото майка ми също на много млади години побеля косата. Важното е коса да има, ще се боядисва, не е проблем. Добре, хора, сега аз ви оставям, защото слизам долу при Кики, за да мога да му помогна поне с нещичко, макар че той ще си боядисва и ще каза, че ще оправя някакви видейки, които на тавана стърчали. Но ми се иска, ако мога с нещо да му бъда полезна, да подавам някакви неща, да съм около него, така че сега ви оставям. И нямам търпение вече да видя завършена боядисаната стая и най-вече да сложим новите завеси, просто според мен ще е много, много добре. Оставя ви за сега и до след малко. Мили хора, и понеже влога започна да става прекалено дълъг, а не ми се иска отново да надхвърляме един час, затова мисля да го приключа тук. Ние с Кики започнахме да боядисваме вече, но вие ще видите тези кадри в следващото видео. Благодарим ви, ако сте останали до края на това видео с нас. Благодарим за подкрепата. Ще се радваме да се абонирате за нашия канал с камбанка, ако ни гледате редовно, за да може така винаги да получавате известия, когато качваме ново видео. И също така ще ви помоля да ме последвате в Instagram, за да ми помогнете да развия и профила си там. Благодаря ви предварително. Чао и до следващото видео!